Здравейте, днес ще играем Roblox. Така, тази игра. Много забавна. Можем. Сега вече можем. Вижте един тук таен път. И хоп. Моята Аша каква е? Рия. А той какъв е вашите? Той е там. Спи. Така, тук може да се превърнем в кашон. Можем и да клякаме. Така, почва ни играта. Това е клин дой, мама. Няма трябва. Какво ще дойде? След малко. Така. Зареждане трябва да не стане 12. Добре. Game starting. Тук трябва да ни свърши по-бързо трейлера. Обаче може и да го гледаме всички цели. Добре, няма да го гледам. Добре. Си махна кутията. Трябва да намерим едни кружки. 25 кружки трябва да намерим. Леле, този си има всички кружки. Е, честно. Аз ще потърся сама. Ето. Добре. Много мраза ганярите. Тук е трон. Мати сте качи по един ето. Откъде да знам? Откъде ли отти? Откъде да знам ти казах? Аз откъде да знам? Ти каза, това ми опида, нали? Зеленото